И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Shadow BG и играем в гостем си на Skyblock. Така. Тук сме тим с някакви батки. Е този особено. Голдбоя. Не бе. Не. Голдбой. Андеришка Поланда. Не! Пише ви тим, бе! Защо ме гоните? Не съм ви направил нищо. Фак. Опа. Из. Добре. Устройваме. Ето, наша холм е. И сега, понеже моят приятел ме изнерви, аз ще взема Iron. Така. Тум. Хоп. Добре. Сега ще вземем пръчица. Кой имаме? Защо, бе? Питам те, защо? Добре. Значи, никъде не няма пръчки. Така. Едва ли ще забележат? Добре, тук се качваме подащо дървце. Дръвце. Кажи ми, че има дърва. Добре. Още по-добре. I am the one. Така. Ето вижте, където съм цискнал хом. Така. Скачаме ли така? Хо-хо. Вече тези там. Хо-хо. Утре път. Хау. Дали да изкоча? То. Ти поне си лъжа, ще мреш. Фук! What the fuck? Измъгнах се. Добре, Голдбой ме гони. What the fuck? Жадме с двойка, кнопък, единичка. Айде. I am the one. Добре, видяхте хора, когато... Ганяр, добре. Ето, виждате, когато просто го можеш. Той има две брони. Така, добре, знаете, че така се бави, но чата се кефа като циганче на баничка. Така. Спаун. Нека да може. Гост плюс. Прес филм. Коста. Може да не съм имотим, обаче Голдбой вече ме издразни. Бабо, пигна топка. И колата и самоята ти шкопи. И фотоета. Добре. Чакайте малко. Добре, върнах се, трябваше да отида до някъде. Добре, сега. Виждате, когато се кефите, че сте отцепали непоими. Чувството е велико. Самолета.
Така. Тук. И тук са ни... Живот при нас. Добре. Така, тук имаме лък и стрела. Слагаме меч за заместване. Едно бра 2. Така. Кирка и лопата. Иначе от време на време ще прекъсвам клипа, за да гледам колко време снимам. Добре, изчекайте малко сега. Добре. Ще направим... Добре, ще взема една кожанка и ще скоча. Веднъж. Там. Опа. Добре, и така също става. Взимаме меч. Така. Спаун. Опа. Спаун. Така обикновено ги млата. Обикновено съм с този свилен БГ, обаче той каза, че заглушава да прави нещо, не знам какво. Не ми казва, че е Godboy. Fuck you. Godboy е лош. И да не мислите, че съм с хак, това е Better PvP мод. Тара. Лош Godboy. Добре. Отивам на хоум. Ела ми бе. Рипси. Добре, татара да казах ви. Добре, ето виждате какво ги правя само с една кожанка и един айрон меч. Така ще подредим бронята. Защото моят приятел няма да е доволен. Така. И добре, това беше от мен, хора, аз съм ShadowBG и ако ви е харесало, абонирайте се и ако щете, дайте по един лайк. Това беше от мен. Чао!